Здравейте хора и прекарайте един ден с мен като мини инфлуенсър. Сега първо правя леглото. Много ми е разрушено. И то е, защото тук се удари. Хайде, лач. Сега трябва да реша и първите задачки, защото иначе няма да мога да излезна. Това е за добре, готови са вече. Не, сега си решавам още една задачка и са готови, да. Сега си слагам крем за ръце, защото моите са много чувствителни ръце. И сигурно сбърквам, не да е, мажа си го на ръцете. Той иначе уникално мерише. Сега си слагам моят планц, който си го използвам за вкъщи. Ти не си го използвах за вкъщи. А тук танцувам на един танц на телевизора. Но просто не се вижда, не се чува, не се вижда. Упражнявам се да танцувам. Аз много обичам да танцувам. И да. И да, това беше от мене. Дано да ви е харесало видеото. И харесайте видеото, ако